Бори, готови ли сте? Да! Искам пълен фейрплей! Пригответе се! 3, 2, 1, старт! Започна играта. Гатев много напред, много напред. Играта започва. Знам, че трябва да си пази въздуха, защото трябва да минем 2 пъти по тежкото трасе. Повеждам, влизам в мрежата, скачам в нея. Адреналина ме блъска яко. Лудницата е пълна. Гатев води. Жълтия отбор са втори. Плътно. Габи е последна в мрежата. Габи се заплете. На няколко пъти ми се заплитат краката, обувките по-точно, в мрежата. Ядосвам се, но преценявам, че това не е най-важният фактор в играта. Гатев взима двете топки. Момичета от жълтия отбор също взимат по 2 топки. Габи е доста зад тях. Изглеждах бавна, но беше стратегически да не си давам цялата сила по това трасе, защото знаех, че момичетата са пловкини, че ще започнат да плуват. Аз съм с счупен пръст и малко го ударих преди това в камъните, докато тичах и си казах, не, това не е моето трасе, но по-нататък ще напредна.